Вие. Питат ли ме днес зората, ме огрява първи път. Питат ли ме днес земята, що най-любя на света. Питат ли ме днес земята, що най-любя на света. Баба Марта, как ще посрещнем, но е станало нещо. Така че имаме случка да разследваме за преждата на баба Марта. Какво е тази? Те имат седат мирно сега, те с по-гледо да си играят в залата. Eaten from the summer. Пенда, къде изчезна? Оле, сега, приятели, изведоха Пенда, днес е 1 март. Всички чакат баба Марта да несе мартински. Публиката е сана, остава в охрана преща баба Марта, сега че не около е мартински. Но не пусне онзи си ми бяха да се дума. Къде е Пенда да й каже как те преща баба Марта? Тралала, днес баба Марта ще раздава мартинички и аз като първа помощница сигурно ще взема най-шарената. Ей, Пижо, здравей! Какво правиш тук? От 1 час чак за тебе, Пенда. Къде си мотаеш? Не се радва много, защото няма да получиш мартиница. Как така? Ами, баба Марта ми обеща. Слушай, Лисана отидох да окарма преща баба Марта и сега чана около изпред мартиници за децата. Но не пусти оглед да задуха и стигни до след това. Ама как е успяла Лисана? Седни и слушай сега. Рано, отце рано, на излична полана, притъвел по скок, на изличното и доволен смяна, песен весела духана. Какво ти става тежко да разлиеш толкова тежко? Моля ти се кажи. Друга кижа ме тежи, на друг път ще я чущи. Да кажи, що ти щу. Моля се за рана, аз видях, че тук
И сега се вече сам самичка. Дай ми! Да, едната битка безименно на рамо. Не я посмява само. Да, видяха автозаена. Що ми виждаш и я в бана? Ето я от умиралите. Кой те пазо? Щини. Ако съм много скъпотило хобби, щом ти ви издайл, бързо се спетава. Пъти ти обичам, съм кръвовица. Всички ме наричат играта на всичка. Ах ти плодолисо. Ах ти хладно лисо. Казвай къде е къщата на баба Малта. Яме да е там. И се изпъта на хубава жилетка. Лисо, ти не си най-хитла. Аз отивам да извикам баба Малта. Оле, ще кажеш на баба Марта. Ще е там. Ей там драна съм скроила. О, добър ден, деца! Знам, че ме чакате от отдавна, обаче някой ми откраднал преждата и аз не можах да ви извета мартеници. Обаче Пишо и Пенда я намериха и аз, понеже оплетах с друга прежда, тази ще я заоставя за години. Баба Малта, знаеш ли кой ти беше кладна къщата? Не, ти знаеш ли? Кой беше това? Лиса. Ето я, Лиса. Ти ли си била, Лисо? Баба Марта, моля те, дай и на мен мартеничка. Баба много добра и честна. Вие какво мислите, деца, да й дадем ли мартеничка? Да, добре. Да? Да? Добре. Тили от царски снега, отдам тили убавили съдрените ми. Тили повикат любовните птици. Тили попари добрите цивици. Тили попъстрите горските поляни. Пак се игри събрани. Да, деца мили, всичко това аз направих. Първо на гората да летат листа, да дойдат всички щъркели и птички, да дойдат първия певец, после хубавец, после на градините да цъфтат гърдините, на латинки шарени и божуряни, ябълки да зреят и круши да жълтеят. А на децата вързах на ръчиците мартенички чудни, с ресни червени, да са разнобудни, радостни, засмени. А сега някой ще ми каже ли какъв друг празник иска? О, деца, знаете ли някаква песен за баба Марта да ми спеете, преди да си получите мартеничките? Ти знаеш? Да! Айде да ви чуят всички. Хочу весело да пява, димата си заминава, бялото кукиче спи, някакъв вън да вали. Hey, кукиченце, красиво, тихе, бяли се сгрева, топло слънце грея вън, стига сън. Ето месец пастеца, свен пристига пролета, весело ви поздравявам, мирно лет спокойен лапам. А сега кой ще ми каже, кой е следващия празник, който идва?
Ще ми кажете? Ден на майката. И това е 8 март. А някой знае ли песничката? А и ти знаеш, кой? Празника е свободата на България. Браво. И следващия 8 март. Кой знае песен за 8 март? Майчинце мила моя, кажи ми как се моля, щом значи мила мамо, че те обичам само. Щом значи мила мамо, че те обичам само. Щом мина с очи си, пред мене само си и почвам да се любвам, че сладко те целувам и почвам да се любвам, че сладко те целувам. Песни си би пяла, край мене ден и нощ си бяла. И ме научи да се трудя и рано нашата родина, да браня вярно свободата. Три думи ще ти кажа само. Благодаря, обична мама. Браво! Благодаря ти още за ящия ден, за грижите ти проща и водата дишта в мен. За нежната закрила, за кроткия ти глас, за всичко майко мила, благодаря ти аз. Аз мисля, че се справихте чудесно. Сега може да получите едни чудесни мартени. Обаче първо ще подарим мартенички за инициаторите на този празник. И трябва да почнем с президента Алекс Драганов. Подаване на мартени. Следващия е Надя Йосифова. Таня Бонамико. Следващия е президента за родителския съвет Станимира Андорова. И секретарката Мариана Исабела. Сега ще помагате на баба Марта, която преждевременно се сбабоса. Right here. Dipende.